Нора, изморена ли си, мамо? А? Нора? Изморена ли си, майко? Изморена ли си, кажи? А? Нора? Изморена ли си? Кажи нещо, де. Нони. Ей! Кажи нещо, де. Застреляна ли си? А? Нора! Ей! Застреляна ли си, питам, бе? Нони! Абе, на теб говоря, не ми се хили. Отговори ми, застреляна ли си? Абе, защо се смееш? Смешно ли ти е, Манани? А? Изморена ли си, майко? Стани, мама, да ти измие личицето, хайде. Нали папахме сега? Трябва да си измиеме лицето, чуваш ли? Ей! Ей! Ей, патенце! Хайде, мамо, ставай. Ставай, мамо, да си миеме лицето. Ти спиш или се смееш, кажи? Смешно ли ти е, Нора? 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 Ей! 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 Спинкаш ли, мама? Нони? Шпинкаш ли, Нани? Ти шпинкаш ли? Шпинкаш ли, Нани? Ти шпинкаш ли? Кажи де. А кажи де. Няма да те притеснявам повече.